Много се радвам, че ме виждам. Тази вечер Обида и прошка. Четвърта вечер от проекта Съпричастност. Четвърта среща на живо. Тази вечер съм решила малко по-нестандартно да захваним с едно стихотворение от един полски поет, Адам Загаевски, когато той е съвсем нов превод и аз много го харесах и реших така да започна с едно стихотворение, което се казва Истината. Стани, отвори вратата, развържи тези връзки. Изтръгни се от мрежата нерви. Ти си Йона, който поглъща кита. Изправи се и суши тампона на езика. Излез от този пушкул, разкъсай тези ципи. Поеми въздух от най-дълбокото. И полека, помняйки правилата на синтаксиса, кажи истината. Затова си призван. В лявата ръка държиш любов, а в дясната ненавист. И така, по този начин мисля, че можем да влезем в темата. За това, което държим в лявата ръка и другото, което държим в дясната. Давам думата на отец Василий, по традиция, да открие вечерта. Добър вечер! Бог да благослови нашата среща. Защото темата, която сме подели, е много сериозна и вълнува наистина всички. Както виждате, и поетите доста сериозно се вълнуват от нея. И ние в нашия предварителен разговор, така обсъждайки как ще протече изобщо срещата, преценихме, че явно това ще е сложна среща. Не само защото всички се вълнуваме от темата за прошката, а защото всеки един от нас в реалния си живот, много или малко, е изпитал неистова трудност да се справи както с своята обида, така и да прости по принцип. А и в навечерието на неделя така сиропусна, която ние знаем като неделя за прошка преди Великия пост, хубаво е да си поговорим за тези неща, па дори и в такъв формат. Църковният анвон никога не е достатъчен, за да можем в по-широк план да обсъждаме толкова важни неща и затова се опитваме по различен начин и по този да ги решаваме тези въпроси. Аз, като се подготвих за тази среща, обмислях по какъв начин тя би трябвало да протече и какво аз лично като свещеник мога да кажа. Буквално половин час преди среща ми дойде на ум да кажа това, което много често лично мен ме е вълнувало. Сигурно знаете, че в Свещеното писание много често Христос е прощавал греховете на тези, които е издигал от тяхната недъгавост. Например, като излекувал слепия, казал, прощават ти се греховете. Като изцелил този разслабения, казал, прощават ти се греховете, не дей да грешиш повече. И в отговор е чувал от фарисеите, които са му казвали, кой е този, тъй грехове ти прощава. На мен лично много често ми е правило впечатление, защо те по този начин реагират. Какво толкова, нали, виждат в този акт на опрощението от страна на Христос, защото в техния възл, кой е този, че дори грехове прощава, звучи нещо много възвишено и категорично. За тях е този, който може да прощава грехове, явно има божествена сила и власт да го прави. И си мислех, па и ни човеци, нали, това за нас е, за християните особено, и нормално да се учим да прощаваме. И защо те толкова са очудвали, когато Христос го е правил, независимо от това дали ще гледаме на него като на Бог, или като на човек, или като на Бог човек. И като размислих за тези неща, си давах сметка, че всъщност явно в акта на опрощението има нещо много по-сериозно и много по-важно от това, което ние си мислим понякога. После, анализирайки самата дума прошка, разбрах, че в етимологията си тя носи корена прост, която е старобългарска дума, и означава този, който е изправен, този, който стои пред всички,
този, който е лидер, или този, който не е в паднало състояние. Тази дума много често можем да я чуем по време на църковните богослужения, когато свещеника каза премъдро или премудрост прости, т.е. премъдрост да застанем прави. Или по-точно премъдрост да застанем изправени. И ние в съвременния си език също я използваме тази дума, като казваме този човек е прост. Но тя, за съжаление, звучи нарицателно, като че ли в съвременния език, а всъщност ние знаем, че този човек се държи просто. Т.е. той е толкова добър, че в цялото си естество е много прост. Не глупав, а естествен, истински е. Той е истински. Затова, връщайки се на Христос, той е този, който, прощавайки, е искал да изправи човека от неговата падналост. И сами разбирате, че да изправиш човека, когато той е паднал, е необходима голяма сила. И само Бог може да направи това. Не защото той е всесилен само и може да изправи падналите, а защото той е този, който вижда човека изправен, а не паднал. Поради нашата падналост, греховност, поради първородния грях, който за съжаление е превърнал човека в състояние, в което ние дори не осъзнаваме какво е нашето първично истинско състояние, е много трудно да простим, защото ние не виждаме себе си в изправено състояние. Ние сме свикнали да различаваме човека в неговите слабости, като много често си мислим, че нормалното е за човека да е така, нали, недостатъчно трезв, недостатъчно честен, чист. Например, по въпроса за чистотата ни днешно време даже не размишляваме относно това какво е чистота. И много рядко можем да кажем, това дете е много, или това момче е много чисто. Или когато казваме това, не влагаме истинския смисъл, какво означава това чистота на човека. А Христос е като Бог вижда човека в неговата чистота. И когато прощава, той иска да изправи и да постави човека в неговото просто състояние, да го направи прост, т.е. изправен, т.е. истински. И затова е необходима голяма власт. С опасност да се покажа многословен, искам като епиграф на нашата среща да прочета част от или отказ от Евангелието, което ще се чете тази неделя. Защото, казва Христос, ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости небесният ви Отец. Ако ли не простите на човеците съгрешенията им, и вашия Отец няма да прости съгрешенията ви. Това са думите, които ще ги чуем в неделя на литургията, които ще бъдат отправени към всички християни, думите на самия Христос, че трябва да прощаваме един на друг, а в контекста на нашия разговор сигурно ще стане дума за това по какъв начин, как. Аз днеска погледнах в тълковния речник как е определена думата обида. Пише несправедливо оскърбение, засягане на честолюбието. Всъщност обидата можем да я познаем много лесно отново от това, което усещаме в тялото си. Значи това, което каза отец Василий, е, че когато човек прощава, той е прав. А когато сме обидени, ние се чувстваме сякаш сме сгърчени, болини отвътре. Всеки го боли на различно място. Обидата, тя е в резултат на нещо, вие сами го знаете от личен опит, тя е в резултат на някакво оскърбление, което може да е било наистина оскърбление, някой да ни е казал някаква лоша дума, а би могла да е в резултат на нещо, което ние самите, въз основа на нашия светоглед, да приемаме като обида. Вариантите са най-различни. Аз бих така говорила повече за това, че ние понякога предпочитаме да се задържим в обидата, в това състояние на обида. И по някой път го правим, защото така от чисто психологическа гледна точка, зад всяко негативно поведение има някакво позитивно намерение. Какво би могло да бъде позитивното намерение зад една обида?
Например, човек, който е обиден, може да смята, че ако прости, това означава отново да даде шанс на другия да го нарани. Тоест, обидата се бърка с понятието за вземане на поука, да се сложи обица на ухото. И ако човек осъзнае точно с кое трябва да си вземе поука, точно коя част го задържа към самата обида, тогава би му било много по-лесно да прости. Например, нали, ще се опитам по някакъв начин да го опишем това нещо с пример. Ако, да речем, сме дали пари на някого на заем, той не ни ги е върнал един път, втори път, и ние в крайна сметка сме му обидени, че той за пореден път не ни връща заема. Значи, ние като му простим, ние можем да си вземем поуката. На този човек не трябва да даваме заем, или то е много елементарно. И просто повече, нали, хем да му простим за поведението му, нали, ние също не сме длъжни да му простим дълга към нас. Ние просто можем да му простим поведението. Това, което ни кара да се сгърчваме вътрешно. Аз много харесвам, някъде много давна бях прочела израза, че прошката помага най-много на прощаващия. Тоест, прощавайки, ние помагаме най-вече на себе си. Ние не помагаме на другия човек. Ние си помагаме точно това да направим, да се изправяме. Защото, както отец Василий каза, Христос, прощавайки, изправя човека срещу него. Но ние, прощавайки, изправяме себе си. Тоест, получаваме това усещане за вътрешен мир и за спокойствие. Защото непрощаването, обидата, те ни държат в това състояние, в което ние се чувстваме много зле. Също много харесвам един израз, това не е мой, но съм си... Така, във времето съм видяла няколко, които днес не са ми направили много силно впечатление. Обидата е отровата, която очаквам, че като изпия аз, ти ще умреш. Тоест, понякога ние се опитваме да накажем другия чрез обидата, чрез нашето поведение. Също така, за мен от вече по-духовна гледна точка, обидата може да бъде като параван за недостатъците ни. Значи, другия наистина може да е постъпил несправедливо към нас, обаче ние чрез това нещо, от една страна, че обидата в много случаи, основата е нашата гордост. Нали? Как можа той така да ми каже, как можа така да се отнесе към мен, не забелязва ли аз колко достоен човек съм, не ми забелязва достоинствата. Много често отдолу имам гордост, гордост, гордост. Как другия може да не ме оцени и да не забележи това, което съм направил? Как е могъл пред хората да го направи това нещо? Но обикновено имаме някакъв основателен повод, за който скриваме гордостта си. И в този смисъл обидата наистина служи като параван за нашите недостатъци. Сега искам да говоря малко за прошката. Преди много време бях на едно обучение по психодрама и тогава сложиха пред нас един стол и казаха, това е един стол с вас нерешен проблем, с ваш нерешен проблем или човек, с който имате проблем, говорете му. И аз в този момент сетих за моя баща, на който по това време ми беше трудно да му простя за нещо, което се е случило. И поглеждайки този стол, аз се разплаках, даже не исках да говоря пред тези хора, излязах от стаята, после събрах смелост, говорих. И седнахме след това в кръгчето да обсъждаме нещата и жената, която водеше тази група, каза: Милена, крайно време е да простите на този вашия баща. Което аз всъщност знаех, че трябва да простя на баща ми. Не знаех как да го направя, как да се случи цялото това нещо. Там ми беше трудно. Така че в нещата, които си говорим, много е важно, освен какво, нали, какво е прошка и обида, много е важно да знаем как, конкретно как да направим прошката. За мен първата, най-най-най-първата стъпка към прошката е молитвата. Аз лично тази сутрин имах проблем с прощаването на човек, на когото се бях засегнала вчера, и първото, което направих, е да се помоля за този човек. Защото, както казах, зад непрощаването, зад обидата се крие нашата гордост. В този конкретния случай аз осъзнах, че всъщност този човек някакси не е подхранил гордостта ми, напротив, подиграл ми се по някакъв начин как може така да постъпва въобще. И в този случай аз искам да вземам и да вземам и да вземам. Така че, молейки се за този човек, аз се моля за неговото добро. Затова Бог да ме освободи от това усещане. Защото в някои случаи ние сме безсилни пред тези състояния. Лично аз усещам как съм безсилна и без Божията помощ не мога да се справя с едно такова състояние. Така че първата стъпка е прошката за мен. Молитвата. В молитвата, да. Извинявам се, молитвата.
Също важно е да осъзнае чисто от християнска гледна точка какво се е случило. Къде е моето участие в тази ситуация? Понякога това участие е много малко, но аз трябва да го видя. Нали? В конкретния случай, при моето обиждане, моето участие е тази гордост, която ми пречи да приема, че другия е такъв какъвто е. Също и моя контрол, нали? Това е връзка с старите теми, защото аз искам този човек да бъде точно определен, да казва точно определените и правилните думи, пък той не го прави. Тоест, в случая, в който аз не прощавам, много често аз влизам в ролята на Бог, който знае кой точно как трябва да действа, и когато хората не действат според моя сценарий, естествено, че аз имам напълно основателното право да им се сърдя. Нали? Това на практика става в нашите глави, когато не прощаваме. Понякога помага да си дадем все пак някакво време да изживеем това, което се е случило, да не отричаме чувствата си, че се чувстваме наранени, защото има случаи, в които ние всъщност наистина сме наранени. Някой ни е казал нещо обидно, някой много близък човек, нещо, което е било наистина несправедливо. Това поражда определени чувства и е по-добре да ги осъзнаем, да си ги признаем, да ги изживеем, отколкото да се опитаме да ги скрием, да ги потулим някъде в себе си и да кажем едно прощавам ти, което всъщност няма да е искрено. Също е хубаво да се поговори с човек, който може да ни покаже друга гледна точка за ситуацията или просто някой, който би ни помогнал да погледнем наистина от християнска гледна точка това, което се е случило. Понякога може да помогне да разговаряме конкретно с човека. Може би той по някакъв начин е нарушил нашите граници и е добре той да го знае. Той може въобще да не е наясно, че го е направил. Има и такива случаи. Човека не е наясно, че ни е обидил по някакъв начин. Значи ние можем да му кажем на този човек. В някои случаи сме му казвали стотици пъти, той не го възприема това нещо. Тогава може би пък няма въобще смисъл да говорим с него. И някъде прошката всъщност лично, нали, от моя опит, аз съм забелязала, че прошката е процес. Тя не винаги става, е така и решавам и прощавам на мига. Някой път е толкова лесно, но друг път не е толкова лесно. Аз, нали, хубаво е да си давам времето, но през цялото това време да работя към това, аз да простя и да разговарям с необходимите хора, да се моля, да правя всички неща, които изредих до момента. И случва се в един момент, нали, ние осъзнаваме, че сме простили, а пък примерно месец, два, три по-късно, отново се появява той червей, който ни гризе, и отново по същата ситуация. Това пак ми е направило впечатление, че се случва в моментите, в които ние сме духовно слаби. Така че за нас е важно да се поддържаме в добра духовна форма с молитвата, с изповедта, с причастието, за да можем наистина да сме духовно силни и да сме по-устойчиви срещу тези нападения. Предполагам, че мога така да ги нарека. Благодаря. Много е важно, че специално за мен прошката, моята прошка е процес единствено от моята страна. Аз да простя на другия. Може той също да ми е обиден, той дали ще му прости, това си е неговата отговорност. Но моята задача е аз да простя. Другия може въобще да не участва в процеса, може да не иска да ме види. Моето освобождаване, моето изправяне идва от това аз да простя. Нали разбирате, че това, което правил Христос, като казва прощавате се греховете, не е юридически акт. Да. Нали? Да. Това е творчески акт, в който когато той прощава греховете и казва прощавате се греховете, т.е. аз виждам те изправен, нали, свободен от твоите грехове, но ти направи всичко възможно да застанеш в това изправено състояние, в което аз искам да те видя, в което аз мога да те изправя. Тоест, очиствам те от твоите грехове, които те кара да бъдеш паднал, но ти изправи се и стой в това изправено. И аз съм съгласен с това, че това е творчески акт, който е задължително и от двете страни, но в същото време и Милена е права, че ние не можем на сила да изискваме, не можем на сила да накараме човека да се изправи и затова винаги пазим неговата свобода. Невероятно изказване чух миналата седмица от един атонски монах, който казва, че Бог до такава степен пази човешката свобода, че дори когато ние грешим, той ни се меси. Следователно, свободни сме дори да грешим. И Бог вижда, че ние грешим, но дори тогава не ни са мести, защото ни е дал този голям дар да сме свободни. И ние трябва да умеем правилно да боравим с този дар, с тази своя свобода. Бих искал да
обърна специално внимание върху един такъв аспект. Да дадеш прошка не винаги означава да оневиниш този, на когото даваш прошка. Аз ще ви кажа един такъв случай. Случи се нещо между моя съпруг и негов съсед, и наш съсед. И малко след това мъжът ми си даде сметка, че всъщност и той има своето участие в това недоразумение, въпреки че той действително не беше постъпил както трябва и така, но отиде и му каза: простено, прости. В този момент мъжът ми не го оневиняваше, защото той много добре съзнаваше всичките погрешни постъпки, които този човек беше направил. В този момент мъжът ми искаше да направи от нещо сложно, да го опрости. Нали, точно това, да опрости нещата и да поеме и своята част от цялата ситуация. Но какъв беше отговорът, знаете ли, на този човек? Той беше толкова удовлетворен и реагира, каза: а, добре, и друг път да не правиш така. Тоест, това неразбиране, че когато ти се даде прошка, всъщност другия се опитва да те разбере, да разбере, че ти можеш като човек да направиш грешка, че можеш нещо да не прецениш правилно, че ти може да не си го направил съзнателно като обида, не си отправил съзнателно обида, че другия се опитал да те разбере, да те схване като човек. Какво всъщност е случило в твой ум, в твоята душа? Какво е станало с тебе? Също така, когато ти дава човек прошка, той също така и мисли върху собственото си участие, върху всичко, което е станало. Точно какво означава тази разлика между обида и обидчивост? Обида сама по себе си, като такава, не съществува. Няма нещо такова, което да кажеш: това е обидно или това не е обидно. Обидата е вътрешно преживяване на нараненост и на слабост. Това е винаги субективно преживяване. Тя обективно не съществува, обидата. И точно поради това, че е субективно преживяване, ние носим огромна отговорност върху това. Да бъдем, как да приемем отношението на другия като към нас. И дали да бъдем обидчиви или да се опитаме първо да разберем. Второ, да направим разлика между това огорчени ли сме или обидени. Защото има разлика и между обида и огорчение. В обидата има един яд, един гняв вътре в тебе. Едно желание да бъдеш възмезден, да бъде наказан, да си понесе, да понесе последствията, наказанието на този, който смяташ, че те е обидел. Докато при огорчението има една тъга, едно вътрешно преживяване на загубено доверие, на отдалеченост от другия, че загубваш другия, че загубваш и него, и неговото доверие, и загубваш и като че ли и своята близост с него. Той започва, отчуждава се от тебе. Тоест, има такава разлика между обида и огорчение. И когато казвам, че това е субективно преживяване и за отговорността ние да преценим всъщност какво носим в себе си в тая обида, много е опасно да задълбаем в обидата, защото обидата носи болест на сърцето. Ако ние не успеем да се освободим от нея, ако ние не успеем да си дадем ясна сметка какво ни докосва. Когато проявяваме обидчивост, обикновено ние приемаме лично неща, които практически не са искали да ни засегнат или пък не са били отправени специално заради нас или към нас. Но ние в своята слабост и в
своята немощ приемаме нещата лично. Ето това са важни аспекти, за които трябва да си даваме сметка, според мен. Този, който дава прошка, действително не е задължително да оневинява другия. Или пък не е задължително абсолютно да забравя за какво е станало въпрос. Чувала съм често да ми казват как да прося, като не мога да забравя. И ето тук е третия момент, върху който искам да акцентирам. Прошката не е амнезия. Пълна забравя на нещо, което се е случило. Човешката памет няма такива свойства автоматично да изададеш, да натиснеш бутона и да забравиш. Няма такова нещо като амнезия при прошката. Но има, при прошката има ето този елемент да предадеш на забрава. Когато християнинът прости грехът на своя ближен, той предава греха му на забрава и не го разкрива пред друг. Да простиш не означава само да не отмъщаваш, а да покриеш с мълчание и забрава греха на своя брат. Някой нарочно да ти хвърля в чувство за вина. Чрез кое? Чрез някаква своя постъпка. Да. Това е субективно преживяване, усещането за вина. Усещането за вина означава аз нарушавам свои правила. Да. Тоест, аз ако усещам вина, това означава, че по някакъв начин съм оценил ситуацията, в която съм попаднал, и своята постъпка, като в противоречие с моите собствени правила. Това е вината. А гневът към другия, ядът към другия, е когато ти преценяваш, че другият нарушава твоите правила. И тук това, което каза Милена преди малко. Опитваш се да контролираш другия, когато те яд на него, че той не изпълнява твоите правила. Да, да. Той не следва това, което на тебе ти е в ума, че той трябва да постъпва по един какъв си любим начин. Тоест, вината винаги е негативно понятие. Няма позитивна вина. Как? Има тогава, когато си изнял. Обаче, ако откраднеш и се чувстваш виновен, да, това е позитивна вина. Всъщност, това... вината, когато е здравословна, тя казва, това, което направих, е лошо. Обаче, тази позитивна вина, тя може да бъде изродена в една нездравословна вина. Примерно да се чувствам виновна, че не съм купила днеска на детето ми шоколад, понеже то се е тръшкало 3 часа на земята. Нали? Тогава това не е вина. Или пък, че примерно не съм свършила задачата на някой друг. Той е друг човек, той може да се опита да ми вмени чувство за вина. Нали? Да. Но тогава вече е моята отговорност дали аз ще допусна това чувство за вина да ми бъде вменено. Когато вината... Значи, за да разберем дали вината е деструктивна, да, или е конструктивна, защото има и конструктивна вина, както каза Милена, има и деструктивна вина. Трябва да разберем нашите правила на какви принципи са. Ако моето правило е стъпило на едни дисфункционални принципи, т.е. както казва, детето ми се тръшка така и така нататък, и че върху дисфункционално правило лежи дисфункционална вина. Тя е разрушаваща. Аз искам да допълня това, което казаха другите, специално за това контролиране и за наказанието, защото когато хората не искат да простят, обикновено те не искат да простят точно за това. Тъй като не могат нищо друго да го направят на този човек и не могат да го принудят по никакъв начин да се промени. И те казват, няма да му простя. Вътре в душата си аз ще го държа виновен, там наказан въгъла, да се знае той, да, че, наказанието, че е наказан, аз и това може и да не му говоря, може и нещо друго да му правя, но вътре в душата си аз не му прощавам и го държа в унижено положение. Той може да не знае дори, но аз вътре за мене той е човек унижен, наказан и си го държа на това положение и той ми е в ръцете. И ние се наслаждаваме на една фантазия, която до някъде ни удовлетворява.
собственото чувство за справедливост, че нещо не е направено, че нещо сме ощетени, че нещо не е станало както ние очакваме. И така много ни харесва, защото аз това казвам, защото се е случвало да говоря с хора. Ето в дома за стари хора ходим и там постоянно говорим за християнските отношения, за любовта, за прошката, за това, за това. И винаги завършва всичко това. Да, ама ти като простиш и те сетне едно многоточие и по-хубо да не простиш. Че като не простиш, пък нещо ще се промени. Да. И ще кажат повече, така няма. Те сетне няма, само хубави неща ще правят, като не им простиш. Но това е едно такова чувство, че контролираш нещата и че ти някак си този човек го държиш в някакво положение, което ти си го решил. И това те успокоява, че той е някак си под карантина. Да. А на него нищо му няма, но ти си мислиш, че нещо си му направи. И другото нещо, което исках да кажа, беше за очакванията. Понякога хората, аз такива наблюдения имам лично, хората се обиждат не от дума, не от нещо лошо, което си направила, но той, че очаква, че ще се сетиш нещо да направиш. Очакваме, че другия ще знае какво искаме, знае какво очакваме, обаче забравяме, че ние не сме братчета и сестричета, родени от една майка и възпитани по един същ начин, ние сме различни хора. И така, това различие трудно се преодолява. И искам да кажа още нещо, малко така да го кажем богословски по темата. Това, дето се обиждаме и дето се сърдим, е плод на нашето паднало състояние. Ние сме се родили на едно голямо разстояние един от друг. Естествено, така сме се родили. Много ни е трудно да го приемем другия като себе си. Да го приемем, че той е същия човек, че той е брат, че той е сестра, че той е майка ни, баща ни. Близък до нас. Много трудно го доближаваме човека и като пък на по-близките им прощаваме по-лесно. Това няма съмнение никой. Но ние така трудно се доближаваме до другия и затова и трудно го приемаме и трудно му прощаваме. По-дълго държим обидата и така, пак както преди малко казах, така го държим още на по-сигурно разстояние. Да не би пък да се доближи такъв лош човек до нас. По повод на четенето на мисли, има още един аспект на четенето на мисли. Освен този, който ти каза. Той е когато, влагаш в главата на другия твоите мисли. Тоест, ти ми каза това, защото мислиш, че еди какво си. Или защото искаш да ми кажеш еди какво си. Или защото еди... Тоест, разбирате ли? Да, позволяваш си вместо него да вземаш решение той какво искал да ти каже. И всъщност той какво е вложил в това, което ти е казал. А всъщност човека може да е вложил абсолютно корено различно нещо, но поради своята слабост, поради твоите вътрешни лимити, ти си въобразяваш, че той искал това да ти каже. И аз се сещам за такива случаи, когато са споделили с мене. Той така ми каза, значи, всъщност, разбираш ли какво е имал предвид? Ако позволите, тук с това нежелание или желание да приближиш виновния, така да се каже, към себе си, е пръчка с два края и трябва да сме много внимателни, според мен. Има случаи, когато ти си готов да простиш и наистина дълбоко в сърцето го правиш, това и нямаш никаква неприязан дори и си готов да приемиш човека, но отсреща виждаш човек, който не е готов да направи дори една крачка. Това може би този случай, за който спомена Емилия с мъжа и със съседа. И тогава какво трябва да направиш? Означава ли, че ти не трябва да приближаваш човека или трябва да го приближиш по един особен начин? Как да приближиш човека, който не иска да се приближи към тебе? Или който остава в позицията, в която ви се е случила случката на обидата, например, или случката, която е породила неприязан? Светите отци съветват в такъв случай ние да се молим за тези, които са ни обидили, за да ги доближим до своето сърце. Тоест в сърцето си да им простим и да сме готови в изгодния момент да седнем с тях на една маса, без да изпитваме неприязан. Но нали разбира, че сядането на масата зависи от дрехата, с която сме облечени.
на масата сядат само тези, които са облечени в сватби на дреха. Тоест тези, които са намерили възможност да се помирят помежду си. И ако дрехата не е сватбена, цитирам Евангелието, това според Евангелието, тогава случката да седнеш на една маса няма да се случи или на един или на другия, може би и на двама. Двама монаси, единия е старица, другия е послушника. И послушника по някакъв начин обижда стареца си, т.е. духовния си отец. След определено време той, нали, в някакъв порив, нали, поради това, че знае, че трябва да се прощава, особено пък на баща си, на духовния си отец, направил някакви опити, гонял го и буквално да му прости. И тогава старец си вика, аз отдавна ти простих, но ти дали промени нещо в себе си? Защото липсата на промяна от двете страни не е възможно за това единение да се случи. Макар че един е отдавна е простил, в сърцето си може би дълбоко ги преживява нещата и са моли за този човек в състрадание, но той не може да, въпреки неговата свобода, да го направи друг. Човек сам трябва да положи тези усилия, да стане друг. Това е, ако позволите, е въпрос за нашето формално отношение един към друг много често и в това число и в това взаимно опрощение. Ние много често наистина го правим законнически или абсолютно формално, защото знаем, че трябва да се прощаваме. Но трябва да разберем всъщност, че прошката това е един акт, в който ние трябва да намерим всичко, което всичко възможно, за да можем да се сближим един към друг. Защото греха, който между нас е възникнал и породил чувство на неприязан в сърцето ни един към друг, неприязан, неприемане на другия, или ни раздалечил, трябва да бъде превъзмогнат и ние трябва това раздалечение да го превъзмогнем отново чрез труд, в който постоянно да правим всичко необходимо. Тук Милена се опита да определи някакви стъпки, за да се сближим един към друг. Едно от нещата е това е наистина, може би, осъзнаване на това, че всеки е грешен, всички грешим. И всеки от нас носи някаква немощ в себе си. И поради немощ ние много често го правим. А много често грешим в злобата си един към друг. И озлобени сме един към друг и заставаме в позицията на абсолютно нежелание да простим на другия. И представете си, когато пък идва желанието, нали, или някакъв вътрешен порив, нали, например след тази среща, да направим всичко възможно да простим един на друг, нали разбирате, че това не може просто така да простим и сега. Нали разбирате, че трябва това, което се е случило в сърцето ни, да се промени и това не може да се случи от раз. В никакъв случай. Трябва да изврим много дълъг път, да приближим човека отново към своето сърце и да сме искрени в общуването си, а не фалшиви. И аз мисля, че този творчески акт е всъщност нашия подвиг един към друг. Нашето придвижване един към друг с цена на въздържание, на милост, на състрадание, на търпение, на осъзнаване на истинските неща относно достоинството на човека, например, в което всеки един от нас е поставен от Бог и което ние сме изгубили и в което трябва да се върнем. Затова е необходимо много време, труд, усилие. Ние страдаме поради липса на усилие. Аз съм 100% сигурен, че ние сега от тази среща ще си заминем и малцина от нас ще положат усилия, а те много често могат да бъдат доста така сериозни усилия, за да променим нещо в себе си. И не случайно църквата, забележете, започва поста от прошка. Нали разбирате, че ние в неделя няма да сме най-добрите, нали? Защото сме простили и оттам насетне тръгваме като ангели, влизаме в пост. Не, това е началото на този процес. Тоест, ние заставаме в позиция да простим, но прошката би трябвало да се случва в рамките на този
период на поста, в който ние ще полагаме въздържание от храна, много молитви, служби в църквата, размисли, четене на свещеното писание, с желание Велик ден да го посрещнем вече поне малко доближение до този, към когото сме изпитвали някаква неприязнен или сме имали чувство на озлобеност или на така нататък. И понякога години минава, 10 години, понякога цял живот минава, за да можеш да простиш на някого. Но нищо не е невъзможно за човека, който е пожелал да стъпи на правия път, на пътя на прошката, към което ни призовава самия Христос, което за мен лично означава, че това е възможно, щом той ни призовава.